Вече знаете, че тази седмица организирам първото си Valentine's Day парти и да ви кажа, това не е шега работа. Изморена съм, хора. Ама се вълнувам, давайте да почваме. Започнах днешния ден, като отидах до сладкарницата, за да купя тематични десерти, като заложих на Свети Валентински тортички във формата на сладоледена клечка. Вече съм организирала няколко подобни партита и от горчивия ми опит знам, че най-лошата идея, която съм имала някога, е да направя всичко домашно приготвено, защото това е крайно изтощаващо. Следващата спирка за деня беше офиса на куриера, за да взема подаръците, които подготвих за гостите. Подбрала съм ги така, че хем да им останат като спомен от партито и от преживяването, хем обаче подаръците да са включени в активността, която ще правим на партито по някакъв начин. Притеснявам се обаче, че приятелките ми ще гледат това нещо, така че все още няма да ви разкривам точно какво съм им взела. Но пък можете да ме последвате, за да не пропуснете не само подаръците, ами и финалния резултат от самото парти. Продължих деня, като се концентрирах върху така наречения шаркутери борд. Днес си правих само заготовки за нея, така че покрих ягодите и прецелите с шоколад. И след това започнах сложния процес по аранжирането на масата. Казвам сложен процес, защото напоследък много често ми се налага да аранжирам масата аматьорски вкъщи. И все повече осъзнавам, че това е едно изкуство и умение, което трябва да се развива. От опита си научих, например, че винаги в центъра на масата трябва да има някакъв акцент, например различна покривка или нещо друго, което да хваща окото. Също така чашите, чиниите и всеки един предмет, който е на масата, е добре да има различна височина, за да се създава някаква динамика. И разбира се, дребните детайли хващат окото изключително много, като цветя, свещи, панделки. Нямам търпение тази вечер да се наспя много добре и след това вече утре да си направим партито. Напомням да ме последвате, за да не изпуснете финалния резултат, подаръците, аранжираната маса, декорация, храна и всеки един детайл от него.